Добър ден, скъпи слушатели! Добре дошли в още едно предаване, в което обсъждаме теми, които засягат всички нас, макар че често не говорим за тях достатъчно. Днес ще говорим за феномена доктор Google, новата форма на самодиагностика, която бързо завладява света. Когато усетим болка или дискомфорт, мнозина от нас първо ще се обърнат към интернет, вместо да посетят лекар и ще се опитат да намерят обяснение. Но какво се случва, когато се изгубим в тази лавина от информация и попаднем на грешен път? Днес ще чуем историите на хора, които лично са се сблъскали с този феномен, както и мненията на специалисти от областта на медицина и психология. Как доктор Google влияе на нашето здраве и психика? Затова разговаряме с нашия първия събеседник, доктор Ана Симонович, интернист с дългогодишен опит. Доктор Симонович ще ни разкаже за този феномен от гледна точка на медицинската практика и с какви ситуации се сблъсква най-често. Добър ден и благодарим ви, че сте с нас. Доктор Симонович, какъв е вашият опит с пациенти, които първо се обръщат към интернет вместо към лекар? Какви последици може да остави тази практика и дали интернет е повече приятел или враг на здравето? Често се срещам с пациенти, които идват при мен с предварително поставена диагноза от интернет. Проблемът е, че в повечето случаи те са напълно погрешни. Например, наскоро имах пациент, който беше убеден, че има диабет, след като прочел статия за симптоми като жада и умора. Оказа се, че причината е просто дехидратация. ДР Google създава ненужно напрежение и объркване. Най-големият проблем обаче е, че хората понякога отлагат реално лечение или приемат неправилни медикаменти. Съветвам пациентите си винаги да се обръщат към лекар, защото само специалист може да направи обективна оценка. Чухме професионалното мнение, време е да чуем и историите на хора, които са се сблъсквали с феномена. Нашия събеседник е Стефан, който дълго е живеял в убеждението, че има сериозно заболяване, разчитайки на информация от интернет. Стефане, разкажете ни вашата история. Какво ви доведе до това да се осланяте на интернет и как се справихте с последствията? Трябва да призная, че веднага, щом нещо ме заболи или усетя някакъв странен симптом, веднага търся в Google. Всичко започва невинно, но много бързо завършвам с четене за най-лошите възможни болести. Например, миналата година имах болки в корема и търсих симптомите онлайн. След час вече бях убеден, че имам нещо сериозно, дори започнах да изпадам в паника. Накрая се оказа, че е обниковен стомашен вирус. Интернет е удобен, но понякога ме плаши повече, отколкото ми помага. Знам, че не е надежден, но просто имам усещането, че трябва веднага да разбера какво ми е. Все пак напоследък се старая да проверявам информацията с лекар, защото ознах, че губеното на време в Google може само да ме изнерви допълнително. След като чухме лични преживявания, е време за професионално обяснение от психологическа гледна точка. С нас е доктор Марко Йованович, психолог, който ще ни обясни какво представлява феномена доктор Google, как влияе на психиката и какво можем да направим, за да се предпазим от неговите негативни ефекти. Доктор Йованович, кажете ни какво кара хората да попадат в този омагиосен кръг на самодиагностика. Феноменът ДР Google е модерен израз за тревожността и желанието на хората да имат контрол над собственото си здраве. Всъщност, това е форма на когнитивно изкривяване. Хората тълкуват информацията така, че тя да отговаря на техните страхове. Резултатът често е така наречена хипохондрия, страх от болестта, подхраняван от онлайн диагностика. За да се справим с този проблем е важно да се повиши здравната култура на населението и хората да бъдат насърчавани да търсят професионална помощ. Ако усещате, че интернет диагностиката ви причинява стрес, консултирайте се с психолог. Често тези страхове са проекция на други лични проблеми, като стрес или липсва на емоционална стабилност. Благодаря на нашите събеседници, които днес ни помогнаха да разберем един сложен и все по-разпространен феномен.
Интернет без съмнение е революция на нашето време, но когато става дума за здраве, той не може да замени личния контакт с лекар или специалист. Не забравяйте, вашето здраве е най-ценното, което имате, а доверието в професионалистите е най-добрият начин да го запасите. Аз съм Ива Георгиев и ще се чуем отново следващата седмица по същото време. До тогава грижете се за себе си и за своите близки.